И така, какво става, хора? Аз съм Галимир Спарухов и днес ще снимам клип, но за малко ще трябва да пауза. Извинете още от началото. И така, хора, ето ме, върнах се след паузата и днес ще ви покажа как да се направите карамбит. Да, точно чухте как да се направите карамбит. Ма не е истински, за съжаление. Картон. Необходимите ми материали са ножица, може и нож, по желание. Аз мога да се вземам по някое време нож. Фломастри или някакви моливи. Тези фломастри са нещо като блещукащи фломастри. Мисля, че тях ще използвам. Картон, за да е здрав карамбита. Да, нека да преминаваме към самата направа. И извинете, че ми падна камерата, но просто не мога да я наглася. Сега хващаме олива, с който ще работим. Започваме да очертаваме самият карамбит. Сигурно ще се получи голям коле, ама. Няма да ми се получи. Добре, от началото почвам, защото не се получи. Добре, нещо такова трябва да ми се получи, но не толкова грозно, колкото миналото. И така, само да изрежем тази част. Мисля, че това е първия клип на с нещо си. И ще правим карамбит. Все пак е от картон, защото от хартия няма да е толкова здрав. Сега, най-трудната част на рязането. Ще се върна след като го изрежа, защото има много време. И така, ето ми го изряза на карамбит, само че, знаете, но ето и откъде не успях да го отрежа. Не прилича много на карамбит, но за по-здрава опора, мисля да му направя да направя още една такава фигурка и да бъде по-здрав. Да. Сега ще се върна, когато направя още една фигурка. И така, хора, ето кой самият карамбит. Направих го по-здрав. Направих му и още едно копие и ги съединих. Ако искате, ето е тук сложете чиксо да не се скъсат. Аз така направих. Слепих ги двете. Когато нарисувам ето тук каквото си поискам, мога да сложа чиксо ето е тук, защото не се притеснявам да ми пада. Да. Сега ще ви покажа как ще се нарисувам карамбита. Вие можете както си искате, разбира се. Само че аз рисувам малко грозно. Да. Не ме вините, ако е грозно. Ще направя с някаква измислена сива дръжка.
Ясно, да. Ако искате да направя НСС на Huntsman или на други CSGO ножове, просто палец нагоре. Ако това видео събере 16 лайка, правя НСС Huntsman. Прави си сам Huntsman. Видео. Знам, че дръжката не се вижда много, но просто тук, защото е с тиксо и не мога да го отсветя. Но това е един от най-важните нещата и тук да има дупка, защото де факто да можете да се го въртите, аз още не мога. Да. Сега тук ще си направя червена и синя дръжка. Ясно, да? Добре, първият ми крамбит ще бъде много грозен. Ще само как. Но нищо. Нещата ми стават от първия път, както се вика. Мисля, че червено и син ще бъде добра комбинация и заради това избрах точно тях. За вас видеото може да бъде 7 минути, но цялото изрязване става около 10 минути. Ако сте по-сръчни, може да стане около 5-6 минути. Ако сте по-сръчни, не като мене, за 10 минути не мога да изрежа два крамбита и да ги направя. Ако се затруднявате да направите същия карамбит, просто вземате формичката и очертавате и после го режете. Какво да се занимавате да бъде точно. Да, реших ето тук отгоре да бъде синьо, пък ето тук отдолу червено. Мисля, че ще се получи супер. Трябва да внимавате, ако работите с такива блестящи фломастери, да не се отцапате. Ако някой си направи такъв карамбит и ако
И ако ми прати по Facebook или по Messenger или по Instagram снимка, аз ще я коментирам лично и ще лайкна. Благодаря за 72 съба. Мисля, че станаха 70 съба. Тези, които са се абонирали, толкова е приятно така да правят, просто не ги спирам. Добре. Мисля, че карамбита ми се получи доста добре. Вие напишете долу в коментарите как ми се е получил. Тук използвам тиксо. Разбира се, ще го мина още един път с сивото. Мисля, че ми се е получило добре. Сега ще го пробвам естествено, нали може да се върти. Не ме хейтете, ако не мога да въртя този карамбит. Все пак ми е за първи път. Той е тук от кутия за обувки, просто ако искате вземете. Никой не ми спира. Разбира се. Ето. Мисля, че това е първият вид карамбит. С ето такава шарка. Да. Мисля да сложа и малко златеника. Я. Добре. Мисля, че златеникавото ще ми се получи. Като дръжка, де? Опа. Сега ще трябва обаче да изчакам, защото е много течно. Добре, мисля, че това е най-много, което мога от този карамбит. Хора, ако искате да направя НСС Huntsman, нека това видео събере 16 лайка. Аз бях Галин Стрелков. Чао, чао!